Водата се свързва с идеята за живот. Живота е роден във вода. Тя притежава необичайни физични и химични свойства в сравнение с другите течности. Никой учен не може да си обясни защо обема на водата при минусови температури се увеличава, а при плюсови се свива. Оптимална плътност на водата се постига при 3,9 градуса по Целзий. Всеки ден пием вода, готвим с нея, къпем се. Водата е постоянно с нас и около нас. Количеството вода на нашата планета не е променено от милиарди години. 71% от земната повърхност е покрита с вода. 97% от нея се намира в моретата и океаните, 2,5% в ледниците и по-малко от 1% в езерата и реките. Тялото ни се състои от вода. Самите ние сме вода. Нуждаем се от над 2 литра вода на ден. 75% от нашето тяло е вода, както и 85% от мозъкът ни. Използваме нейната енергия от хилядолетия. От примитивните тепавици през воденичното колело до мощните турбини на електроцентралите. Водата е част от градската и крайградската среда. Но никой не си задава въпроса как тя достига до нас. Сравнително млада компания Софийска вода, създадена е през 2000-та година. Но стъпваме, така да се каже, върху една много добра основа, която е градена много години преди това. Историята на ВИК сектора в София, за да предоставяме ни качествени, модерни, така, на европейско ниво, доколкото е възможно, услуги на софиянци, на около 1,5 милиона души. Софийска вода не е собственик, а концесионер на ВИК активите. Те са публична, общинска собственост. Всички новоизградени съоръжения с инвестициите на дружеството също принадлежат на града и гарантират неговото развитие. Но как ли се е снабдявала столицата с вода в миналото? Кога е построен първият водопровод? В момента се намираме на кръстовището на булевард Патриарх Евтимий и Витушка. Някъде тук отдолу се намира най-старият тръбопровод на София. През 1900-та година водата на София е идвала от Витоша, от каптажите на Боянска и Владайска река. Първите тръбопроводи са били от керамика и чугун. Някои от тях се използват и до днес, вече над 100 години. По време на Балканската и Първата световна война, София започва да изпитва голям недостиг на вода. Именно по това време се ражда идеята за Рилският водопровод. Проведените проучвателни мероприятия показват, че единствената възможност за довеждане на необходимите количества питейна вода за столицата са от Рила планина. Това налага изготвянето на работен проект и успоредно с това започва и строителството на този водоснабдителен комплекс, който се нарича Рилски водопровод, като строителството продължава близо 8 години. Започва 23-та и завършва 32-та година. Ето тук, около метростанцията, се е намирал стадион Юнак. Именно на това място е открит Рилски водопровод с тържествен молебен и издигнат фонтан, от който водата е бликнала на 25 метра височина. Проектант на Рилски водопровод е инженер Иван Иванов. Най-дълго управлявалия и един от най-успешните кметове на София. Управник на града е бил от 1934 до 1944 година. Първото стъпало на Рилския водопровод е с изграждането на двете основни водохващания на реките Леви и Бели Искър. Общата дължина на цялото това съоръжение е 64 км, като отделните участъци, от които е изграден Рилския водопровод, това са тръбни участъци или така наречените сифони, тунелни участъци и канални участъци. 1932 година, след изграждането на двете основни водохващания Бели и Леви Искър на съответните реки, завършва първият етап от изграждането на този водоснабдителен комплекс.
Поради това, че през зимния период и при настъпването на лятното маловодие, водните количества от водосборите на тези две основни водохващания съвсем не са достатъчни, няма възможност постоянно, непрекъснато да се подават необходимите водни количества. За града се е наложило изграждането на така нареченото второ стъпало, а именно язовидна стена Бели Искър. С надморска височина 1800 метра, язовир Бели Искър е един от най-високо разположените язовири в Европа. Обемът му е 15 милиона и 80 хиляди кубически метра и днес осигурява над 20% от водата на столицата. Язовидната стена, която я виждате зад мен, е едно уникално съоръжение в няколко отношения. На първо място това е най-стойната язовидна стена, която е не само на Балканския полуостров изградена, а и в цяла Европа. През 2002 година са изпълнени рехабилитационни мероприятия, така нареченият първи етап за рехабилитация на язовидна стена Бели Искър. Целият воден откос е покрит с един геокомпозитен слой, така наречената геомембрана, с цел намаляване на филтрацията към вътрешността на стената. Виолия вода още от самото начало на поемане на концесията на всичките съоръжения, включително язовидната стена, предприе мерки за рехабилитация. Като целта е тази стена да има възможност още поне 50-60 години тя да се експлоатира без абсолютно никакъв проблем. Инженер Иван Иванов е една от водещите фигури в създаването на Рилския водопровод, както и в проектирането на язовир Бели Искър. Завършва в Мюнхен през 1915 година строително инженерство и до края на живота си той не спира да работи за идеята София да бъде красив европейски град. Живота на този световно признат български инженер е пълен с препятствия и обрати. По неговото управление на София са построени едни от най-емблематичните сгради на града. Военното министерство, Министерство на вътрешните работи, Съдебната палата, кметството, довършва Софийския университет, библиотеката, музикалния театър и много други. Осъден е на смърт от Народния съд, но дори когато е в затвора, той не спира да работи за водоснабдяването на България. Освободен е след 2 години, за да започне проектирането на язовир Искър. Язовир Искър е най-големият в страната, с обем 673 милиона кубически метра и обща залята площ над 30 квадратни километра. Дължината на язовира е почти 14 км, височината на стената е 76 метра, а дължината по короната на стената е 204 метра. Язовирът е пуснат в експлоатация 1958 година, като първоначално е бил предвиден за енергодобив и за напояване. След въвеждане в експлоатация на пречиствателна станция Панчарево, допълнителните функции на водния ресурс на язовира са и за водоснабдяване. След 1999 година при пускане в експлоатация на водопровод Искър, респективно на пречиствателна станция за питейни води Бистрица, язовирът е подчинен основно на водоснабдителен режим. Язовир Искър осигурява около 80% от водата на София. 20% идва от язовир Бели Искър и по-малко от 1% от локалните извори. Водата от язовир Искър се обработва от 3 пречиствателни станции на Софийска вода АД – Панчарево, Бистрица и Пасарел. Днес Софийска вода пише модерна история на публично-частните партньорства в България. Дейността на компанията е изцяло ориентирана към многобройните си клиенти с грижа за тяхната сигурност и доставка на качествени услуги 24 часа в денонощието. Водоснабдяване, канализация и пречистване. Но защо чистата планинска вода от дебелите преспи на Рила има нужда от пречистване? Водата в природата, макар и да изглежда бистра,
носи със себе си различни замърсители, които трябва да преминат през различни стадии на пречистване. Първият е отделянето на механичните примеси, това е физичното пречистване на водата, което се получава в пясъчни филтри в нашите пречиствателни станции. Освен това, за да се третира микробиологията, развитието на различните микроорганизми във водата, се обеззаразява посредством различни дезинфектанти. През какви етапи на пречистване преминава водата? Софийска вода разполага с 4 броя пречиствателни станции за питейна вода, като най-старата и първата пуста в експлоатация преди около 50 години е пречиствателна станция Панчарево. Тя вече 50 години непрекъснато водоснабдява град София. 1999 година в експлоатация е пусната и пречиствателна станция Бистрица. И 2012 пречиствателна станция Мала Църква и пречиствателна станция Пасарел. И четирите станции се захранват със сурова вода от повърхностен водоизточник. Главно качеството им на суровата вода се влияе от годишните сезони, като на пролет и на есен показателите на суровата вода са по-влошени, докато лятото и през зимните периоди с по-добри показатели суровата вода. Технологичните схеми на пречиствателните станции са конвенционални и те включват реагентна обработка на суровата вода и филтрация. За реагентна обработка се използват модерни реагенти от последно поколение, което допринася съответно за по-добрата работа на самата станция, по-добри показатели на вече пречистената питейна вода от станциите. Също така контрола, който се извършва върху съоръженията, е чрез модерна система, SCADA, която позволява на момента да се проследява работата на всички съоръжения, както и в реално време да се наблюдават показатели на изход станция на питейната вода. Също така всичките станции са снабдени с стъпало за третиране на технологичните отпадъчни води. Целта на това стъпало е да не се замърсява околната среда с тези отпадъчни води. Както при всяко производство, така и при това производство на питейна вода се образуват отпадъчни води, които са около 2, между 2 и 4% съпоставени с пречистените питейни води. Отпадъчните води, които са съответно избистрена вода, която може да се заусти директно в природата, отговарящи на ред изисквания, и съответно утайка, която е пресована, обезводнена и се депонира на депо за земни маси. Какво е нейното качество в домовете ни? Водата в София е с превъзходни качества и ние от Софийска вода не спираме да препоръчваме на нашите клиенти да пият редовна вода от чешмата. Акредитираният лабораторен изпитвателен комплекс към Софийска вода извършва непрекъснат мониторинг още от водоизточниците ни. От тях водата постъпва към пречиствателните станции, като лабораторните анализи се правят и на вход пречиствателни станции, също по етапите на пречистване и на изход пречиствателни станции за питейни води. След като водата попадне в водопроводната система, лабораторни специалисти извършват пробовземане от 78 постоянни точки от водопроводната система. Това е газов хроматограф с троен мас-селективен детектор. На него става определянето на хлорорганични пестициди, 17 на брой. И на другия метод, който е разработен на този апарат, халоалкани, които са нормирани в наредбата за питейни води, и те са 34 на брой. Това е модерна техника с изключително висока чувствителност и селективност. Това дава възможност за достоверното определяне на пестицидите, на остатъците от пестицидите и халоалканите. Също така, лабораторният изпитвателен комплекс извършва стотици допълнителни анализи. Това са анализи от технологична необходимост. Общо на месец в лабораторният изпитвателен комплекс се извършват над 10 000 анализа за над 50 показателя. Това са pH, електропроводимост, вкус, цвят, мътност, мирис, общ органичен въглерод, редица метали. Следим също остатъци от пестициди, халогенирани въглеводороди, органични замърсители, радиохимични показатели и още много други. И лабораторният изпитвателен комплекс към Софийска вода
покрива напълно изискванията на наредба 9. Софийската вода е 12 пъти под нормата по показател обща твърдост. Също така много майки се интересуват от това дали има флуориди във водата. Не, няма флуориди в Софийската питейна вода и могат спокойно да дават на своите бебета. Всички знаем колко трудно се поддържа тръбопровода на една кооперация. А сега си представете няколко хиляди километра тръби, пречиствателни станции, язовири. Какъв огромен ресурс от хора и техника е необходим и каква стройна организация, за да имаме 24 часа в денонощието чиста питейна вода? От 2010 година, т.е. на 10-та година от създаването на компанията, в нея вече като мажоритарен акционер с 77,1% е Веолия вода, световно известен лидер в ВИК сектора, всъщност най-голямата компания в ВИК компания в света, която е регистрирана на две фондови борси в Нью-Йорк и в Париж. Компания с изключителна репутация и смятам, че присъствието на такъв сериозен инвеститор и инвеститор от такъв ранг е голям плюс за всяка икономика, за всяка страна и за всеки град. Идваме със своето ноу-хау, със своя опит от над 160 години. Компанията е създадена през 1853 година с указ на император Наполеон III като частна компания, предоставяща ВИК услуги. И вече толкова години продължаваме, така следваме едно високо ниво, едно високо качество на работата и на услугите, които предоставяме. Какви инвестиции планира дружеството и за какъв период? Какви са основните приоритети на инвестиционната програма и към решаването на какви проблеми е насочена тя? Процесът на изготвянето на бизнес плана, в който включва 5 години с инвестиционни намерения от страна на дружеството, е доста сложен процес. Основата за бизнес плана естествено е финансовата рамка, която се задава от отдел финанси, като тя съответно се изчислява на база на очаквани приходи, очаквана цена и съответно събираемостта на дружеството. Средствата са насочени към трите вида услуги – водоснабдяване, отвеждане на отпадъчни води и пречистване. Основната задача в услугата водоснабдяване за нас е да продължаваме да поддържаме качеството на питейните води спрямо действащите нормативни уредби. Друг приоритет на компанията е справянето с така наречените загуби на вода. Последните години ние достигаме едни доста добри резултати. Подменяме водопроводите там, където инкасираме чести аварии. По отношение на канализационната мрежа, Софийска вода се стреми да следва приоритетите на Столична община за разширение на канализационната мрежа. Като състоянието на мрежата, ВК мрежата под земята не се вижда и освен ако не се разкопае да се види, че наистина е в много лошо състояние. И с това хората не си дават сметка колко много пари наистина отиват за поддръжката на едни такива сложни съоръжение. Територията, обслужвана от Софийска вода, е всъщност територията на Столична община, която е около 1350 квадратни километра. На тази територия са разположени около 4000 км водопроводи. Основните аварии, които възникват, са най-често на старите амортизирани водопроводи, като ако трябва да ги разделим по видове, най-често аварират етернитовите водопроводи и стоманените водопроводи. Етернитовите са били масово използвани в 50-те и 60-те години, тъй като етернитът е бил ефтин за производство. Тогава, когато са го полагали, не е дават дефекти. Сега вече 60 години по-късно, като цяло е доста неустойчив материал, амортизацията си е казал думата и времето, разбира се, и обикновено авариите, причини на етернитови водопроводи са с много големи разливи на вода, с доста големи участъци, които са повредени и които се налага да бъдат подменени. Стоманените водопроводи, при тях корозията е главната причина за появяването на аварии, тъй като тя корозира доста по-бързо от чугуна. Чугуна, ако няма някакви технологични дефекти при производството му, е практически вечно, особено ако е направен както трябва. При стоманените водопроводи най-често се получават или се очупват парчета от стените на водопроводите, което също води до аварии. Физическите загуби състоят в търсене на авариите, които не се виждат, като за целта
Това, което е скрито от клиентите и което не могат да видят, че се прави, е обследването на обширни зони за прослушването, използването на ултразвукова апаратура, за установяване на скрити течове, които отиват в канализацията, в подпочвените води, които не излизат на повърхността и за които няма как да получим сигнали. Борбата с търговските загуби основно е в привеждане на водомерното стопанство в метрологична годност, монтиране на водомери там, където не са монтирани, имаме клиенти и търсенето на нерегламентирани връзвания към водопроводната мрежа. Зомният ни фокус, пак казвам, за следващите 5 години със сигурност ще бъде върху подобряване на водоснабдяването и намаляването на загубите на вода. Т.е. върху водопреносната мрежа, това ни е основният фокус, тъй като тя е силно амортизирала, устаряла и има нужда от обновяване. И това, че тази мрежа е изграждана през 70-80 години на миналия век, когато в много голямата си част е била и преоразмерена, тъй като разчетите за потребление на вода са били съвсем различни. Значи, говорим за едни разчети, примерно през 80-те години, от 510 литра на човек на ден. В момента потреблението на вода в София е около 140 литра на човек на ден. Тоест, това е една мрежа с диаметри, тръби, които са така доста така по-големи, отколкото примерно е необходимостта или потреблението в момента. И населението на столицата наистина расте, така сега в момента с по-умерени темпове, но потреблението на вода спада и това е по две причини. Първо, хората са с по-екологично мислене, използват по-екологични уреди, пестящи вода, съдомиални машини, перални машини. Второ, разбира се, значение има и цената на ВК услугите, макар че в София тя е една от най-низките цената на ВК услугите в България. Съществена роля за рехабилитация на съоръженията играят и съвременните технологии. Мощен комплекс в тази област е географско-информационната система, която дава възможност да се следи състоянието на цялата мрежа и бързо да се отстраняват всякакви аварии и повреди. Географската информационна система на Софийска вода е съвкупност от 5 елемента. Данни, софтуер, хардуер, процедури и хора. Обща платформа, която ни дава възможност да бъде интегрирана и с останалите информационни системи в компанията за откриване на информация, да речем, за клиенти, подготвянето на доклади и отчети, които ние правиме за управлението на полевите ни дейности. Така най-простичко казано, това е една подробна карта с всички проводи и съоръжения в рамките на столична община, както тези под земята, така и онези, които са на повърхността, с техните пълни технически, пък и не само технически параметри. Клиентите са един от най-важните фактори за съществуването на една компания. Контактът с клиентите е един от основните приоритети на Софийска вода АД. За това се грижи контролният център, но каква функция изпълнява той? Контролният център, който се намира тук, отговаря за координирането на всички постъпили клиентски сигнали, свързани с експлоатационната дейност на дружеството. Освен това, в контролния център се извършва управлението и балансирането на водата, постъпваща в водоснабдителната система в концесионната област. Това, което се случва с един клиентски сигнал, след като той постъпи през телефонния център или в някой от нашите центрове за обслужване на клиенти, този сигнал се регистрира в софтуера в контролния център, след което той бива предаван на съответният отговорен служител, който е в съответно управление на водопроводната или канализационната мрежа. След проверка на сигнала се предприемат следващи действия в зависимост от спецификата на всеки отделен случай. В повечето случаи след проверка на сигналите се възлагат изпълнения на различни аварийни ремонти на водопроводната и канализационната мрежи. Технически ръководител съм в отдел канализация. Отделът се занимава с експлоатация и поддръжка на 1600 км канализационна мрежа. Поддържаме канализацията до първа ревизионна шахта. Тя се намира пред сградите, като вътрешно канализационната мрежа не е наш концесионен ангажимент. Нашата дейност е основно свързана с аварии и проактивна дейност, като под аварии разбираме запушени сградни канализационни отклонения и запушени улични канали,
под проактивна дейност. Това са профилактиките на улични канали, които се извършват планово. Също така отдела се занимава с някои строителни ремонти. Имаме строителна група, ремонт на ревизионни шахти, на канализационни участъци. Машините, които имаме, са с комбинирана функция и за продухване, и за изчерпване на отпадни води. Аварийната и проактивната дейност с продължителност през цялата година, като основно повече работа се наблюдава през есента поради интензивните дъждове. Софийска вода инвестира активно в качественото пречистване на отпадъчните води и в превръщането на отпадъчните води от отпадъци в продукти, като на изхода на нашата пречиствателна станция от замърсените води на канализацията на София, ние получаваме от една страна чиста отпадъчна вода, от друга страна получаваме енергия във формата на биогаз, който използваме за да задоволяваме нуждите на пречиствателната станция, а от трета страна получаваме утайки, които след стабилизация са качествен органичен тор, който ние използваме, за да наторяваме земеделските земи в близост до София. Разсъждаваме върху възможности да приемаме освен отпадъчните води и различни биологични отпадъци в пречиствателната станция, като съвместно с утайките ние можем да ги оползотворяваме, да произвеждаме по-голямо количество биогаз и съответно електрическа енергия. Софийска пречиствателна станция за отпадни води Кобратово. Това е най-голямото съоръжение за пречистване на отпадъчни води на Балканите и едно от най-модерните в Европа. Пречиства смесените отпадъчни води на града, битови, промишлени и дъждовни, до степен, която позволява връщането им в река Искър. Средното дневно количество на пречистени води е 400 000 кубически метра. Опазването на околната среда и постигането на всички изисквания на националното и европейско законодателство в тази област са неразделна част от бизнес-стратегията на Софийска вода АД. Пречистването на отпадъчните води от 2010 година Софийска вода отстранява освен биологичните елементи в отпадъчните води, отстраняваме азота и фосфора, което значително подобрява биоразнообразието в река Искър и подобрява условието за живот за нейните обитатели. Каква е технологията на пречистването на отпадъчните води? Първо стъпало. Механично пречистване. Отстраняват се по-едрите предмети, пясъка, нерастворимите примеси и масла. Едрите отпадъци над 20 мм се задържат от груби решетки. Основната част от замърсителите с минерален произход, пясък, стъкло и други, се отделят в аерирани пясъкозадържители. Нерастворимите вещества, предимно от органичен произход, се отделят в първични утаители. 4 на брой. Радиални с диаметър 54 метра и дълбочина 5 метра. Второ стъпало. Биологично пречистване. То служи за биохимично окисление на разтворените органични вещества в отпадъчните води. Извършва се от микроорганизми. Процесът имитира невероятната способност на природата по естествен път да разгражда органичните вещества без опасност за околната среда. Биобасейните са 6 на брой, всеки с дължина 150 метра, ширина 36 метра и дълбочина 6 метра. В тях се смесват отпадъчните води, аеробните микроорганизми, активната утайка и кислород. Вторичните утаители са 8 на брой. Тук се разделят пречистената вода и активната утайка. Излишната утайка поема по друг път към съоръженията за обработване на утайки, така наречените метан танкове. Обемът на всеки метан танк е 7000 кубически метра. При този процес част от органичните вещества се разграждат, минерализират и стават безвредни. Органичните вещества се разграждат до метан, въглероден диоксид, сероводород, вода и други. Отделеният биогаз е висококалорично гориво и отива за нуждите на станцията. Какво представлява когенерацията? Това е инвестиционен проект за модернизиране и обновяване на утайковото газово стопанство,
чрез който биогазът се улавя и използва за производство на електрическа и топлинна енергия. Смятаме, че с всички тези така амбиции, които ние имаме да превърнем Софийска вода в зелена компания, това е в пълен синхрон с амбициите на Столична община да превърне София в зелен град и по-добро място за живеене на софиянци. Ограничените количества питейна вода на нашата планета ни кара да бъдем максимално пестеливи и отговорни при нейното използване. От друга страна, пречистването на отпадните води е изключително важно за опазване на околната среда. Използването на природосъобразни технологии за тяхното пречистване, превръщането на биогаза в електроенергия и връщането на пречистената вода в река Искър, свободна от азот и фосфор, нареждат Софийска вода сред най-добрите компании в Европа. Това е съвършенно нова концепция в мисленето и практиката с грижа за нашите деца и за една по-зелена планета.